Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Здравейте, казвам се Трайко Андреев Младенов, кмет на община Костинброд, вече втори мандат на територията на общината и дай Боже да има следващ. Работя в общинска администрация Костинброд от 2011 година, като почти целият ми работен процес е бил свързан с динамиката в нашата бързо развиваща се община Костинброд. През мандат 2011-2015 екипът на община Костинброд, в който бях и аз, успяхме да реализираме изключително значими проекти на територията на общината. Най-голямият е водният цикъл на град Костинброд, който е един от най-голямите проекти в сферата на околната среда. Още първият месец на мандата ми като кмет през първата ми година получихме изключително престижно отличие от страна на Агенцията за инвестиции в България, именно за община с най-много инвестиции на човек от населението. Смея да кажа напълно отговорно, че от нула проекти през предходният мандат ние успяхме да създадем, да кандидатстваме и да спечелим с проекти за над 30 милиона. През тези години, включително и към ден днешен, а на територията на общината са един от най-голямите предприятия в леката, в хранително-вкусовата промишленост. Тук са едни от голямите имена, не само за региона, не само за областта, не само за България, но и за Европа и света като цяло. Всички тези предприятия продължават и разширяват своята дейност на територията и на града, и на общината. Ще се постараем през този мандат тук да се създаде една чисто нова голяма икономическа зона, в която да се включват три по-малки икономически зони. Една вече развита и две, които те първа ще започне да се строи върху тях. Всеки ден аз виждам как започва или първа копка на някоя къща, или вече се прави покрива и е сложено българското знаме. И няма как да не се радвам, когато виждам как градът и селата ни се разширяват все повече и повече. Има толкова много живот. През миналата година имаме констатирани най-много родени дечица. Над 140 дечица се родиха на територията на общината ни, който е един своеобразен бум. Имаме един изключителен обект, с който се гордеем цялата ни общност и който вече почти сме готови да бъде открит през настоящата година. И това е новостроящ се духовен храм, който е в самия център на града ни. Стенописите тук в църквата от вече близо 4-5 години с помощта на кмета. Направил съм купола. Сега тук правя Възкресение Христово. Ще има различни сцени тук из цялата църква. Работим и действаме лека по лека. Кмета много помага. Господин Трайко Младенов е въвлечен много в тази работа. Има една интересна така история с него, когато представих проекта на купола. Той вика, това е нашия проект. Понеже аз нали не знаех как изглежда герба на Костинброд, но целият орел на Христос е като слънце. И той вика, това е нашия проект, защото това много напомня на слънцето от нашия герб. И всъщност това е една така интересна история. А цялото слънце е залепено с 23 карата истинско злато на купола на Христос.
църква, която правим с изключителни усилия и с много сърце и душа, както местната общност, защото се отделиха немалко средства от Общинският ни съвет, но и с огромната подкрепа от страна на държавата. Църква, която тази година, някъде до края на пролета, вече трябва да отвори врати. Към настоящият момент тя е напълно готова отвън и кореспондира с чисто новия ни градски площад. Тъй, че тя ще бъде сърцето и душата на град Костинброд. Нашата голяма гордост са кинеложки изложения, които правиме на територията на нашата община и вече ежегодно тук приемаме на съвсем професионално ниво да се правят ответно състезания за българско-овчарско куче. Костинброд е млада община. Все още нямаме 50 години, на 46 години, но имаме изключително голяма история. Града и общината ни, Костинброд, са свързани с името на най-великият, смея да кажа напълно категорично, император Костин Велики. Тук на територията на град Костинброд се намира неговата лятна резиденция. Може да кажем, че категорично града ни носи името на Константин, а именно Костинброд, пътя на Константин. Растем и растем в абсолютно всички показатели. Има нещо, в което ние горим всички. Горим както аз, така и екипа ми като цяло, така и цялата ни община, и това е социалния сектор. Смея съвсем отговорно да кажа, че общината ни реализира на своята територия един от най-значимите социални проекти, центрове, в които влагаме сърце и душа с една основна цел, и аз винаги съм го казвал, европейски облик на една община, европейски облик на една държава зависи от нейните социални услуги. Защото с социалните услуги ти обръщаш внимание на една група от хора, които по един или друг начин винаги остават в периферията на обществото. Но огромната гордост на територията на общината ни, огромната гордост за държавата ни е единственият в България, единственият на Балканите, осмият в света, център за деца с онкохематологични заболявания. Център, който беше построен с сърце, душа, с напълно самоотвержен труд от страна на родителите, от съответното сдружение на родители на деца с онкохематологични заболявания, с огромната подкрепа от страна на общината ни, изтегляйки заем, давайки допълнителни средства и с невероятната подкрепа от страна на държавата. Ние за две години и половина издигнахме център, който няма своя аналог в Европа. Приехме в Параклиса, който се намира на негова територия, мощица, част от мощите на светеца Свети Штивян, който е и покровител на децата. Център, в който вече се приемат дечица, които се борят с тази най-коварна болест, в който се приемат с целите си семейства. Център, който е протегнал ръка към всички нуждаещи се и мога да кажа, че изпълнява своята социална функция безапелационно. Здравейте, казвам се Петя Александрова и съм представител на Сдружение Деца с онкохематологични заболявания. В момента се намираме в възстановителния център за деца с онкохематологични заболявания, който беше построен с европейски средства по мярка 7.2 за развитие на земеделските райони към фонд Земеделие. Това е един дълъг 10-годишен проект за нашата организация и много се радваме, че беше осъществен. Вече отвори врати от септември месец, приема своите посетители и функционира. За изграждането му, освен европейските средства, помогнаха и много дарители, наши приятели и съмишленици. А също така искам да благодаря и на община Костинброд, която от самото начало ни подкрепя и продължава да ни подкрепя, инвестира доста средства. Те са изключително наши приятели, благодарим и много. И надявам се, че и за бъдеще ще имаме ни добри партньорски взаимоотношения. Идеята на центъра се зароди преди 10 години и тогава беше създадена и нашата организация от родители на деца, преминали през онкохематологични заболявания. Много искахме да създадем място, където родителите, техните деца, които преминават през тези заболявания, да могат да получават една цялостна и пълна подкрепа. Да имат тяхно място, в което да се чувстват добре, защитени и да получат специализирана помощ.
и подкрепа от нас. Капацитета на центъра е 40 места. Тук отсядат семейства, са преминали през онкохематологични заболявания от цяла България. Предлагаме доста разнообразни занимания, имаме различни специалисти, психолози, арт-терапевти, аниматори. Освен психологическа подкрепа, имаме плувен басейн, закрит, спортен комплекс, където могат да се провеждат различни спортни занимания. Мястото е изключително красиво и живописно, не случайно сме го избрали. Намира се в село Опицвет, близо до Карстови извори, до много красив язовир. Има доста екопатеки, които може да се използват за разходка и отдих. Има в близост конна база, която децата могат да се забавляват и да се допрат до животните. Имаме допълнително парцел, който закупихме, помощно стопанство. Там вече имаме изградени парници, съсадени овощни дръвчета с идеята да провеждаме трудотерапия и децата и родителите, които посещават нашия център, да се докоснат до природата, действа изключително терапевтично. Имат нужда тук да получат една защитена среда, уют, топлина и всякаква подкрепа, за да могат отново да се върнат в обществото, децата отново да се социализират. Семейството като единица включваме и братчета и сестричета, защото те са също членовете от семейството, които се нуждаят от изключителна подкрепа. Искаме също да окажем подкрепа и на семействата, които са загубили битката за живота на децата си. Това смятам аз от изключителна важност, защото тези хора имат най-голяма нужда от подкрепа. Услугата се финансира от норвежката програма, оператор на която е Министерството на образованието. Много ще сме щастливи и ще се радваме, ако този център е пълен с здравели деца, с много усмивки, с много щастие. На територията на община Костинброд е и един невероятен туристически обект, който тази година се надявам да спечелим важен проект, за да може напълно да го консервираме от една страна, от друга страна да направим една интересна туристическа атракция, а именно това е обект, с който представихме не общината ни само като цяло, а и България. Преди две години, когато Палермо беше Европейска столица на културата, ние представихме този обект в една от главните катедрали в Палермо, а именно по покана на принца на Палермо. И това е един паметник от местно значение, една невероятна църква, която сама по себе си носи изключителен заряд и енергия. Това е църквата Света Петка в село Богьовци. Наблягаме и на нетрадиционния туризъм. Туризъм, който е в областта на екзотериката, туризъм, който е свързан в сферата на митологията и на легендата. Именно на територията на нашата община е феномена Царичина. Царичинската дупка винаги е будало любопитството на както на обикновения граждани, така и на учените, и с усилията на екипа ми през настоящата година и през този мандат ще се опитаме да създадем около Царичина още по-голяма мистика, още повече възможност да може да се обсъжда концепции, тези и да създадем от Царичина място и обект, на който хората да отиват и да търсят онова, което считат, че могат да намерят там. Казвам се Съдевка Николова и съм секретар на читалище Иван Вазов 1947 година. На територията на община Костинброд функционират 9 читалища, макар и най-младо, нашето читалище е най-голямото, разположено най-централно в града и, смея да твърда, с най-богата културна дейност. Предпоставката, че е в центъра на града, на площада, привлича много други извън читалищни дейности да се случват тук при нас. Читалището разполага с
голяма зала, 450 места, още един салон, който до 80 места биха могли да се наредат в него. И тук се случва всяко по-значително културно събитие в града. Към читалището функционират няколко самодейни състава. Любителския ни театър Цветан Станков, той е емблема на нашето читалище през последните 25 години, с многобройни награди от фестивали за любителски театри в страната, като Ломския фестивал на името на Кръстю Пишурка, Самоковския фестивал на любителските театри, Театър без граница, фестивал в Свищов, който е за камерни театрални форми, Нова Загора, Каварна, Тополовград, да не изброявам всичките, безчет са наградите, които са завоювали нашите театрали. От 12 години имаме вече и танцова формация с много упоритост. Децата постигнаха забележителни успехи. Имаме дечица, които започнаха съвсем манички, сега са вече големи хора, студенти, продължават да са наши танцори, част от нашия състав, постигнаха завидно танцово майсторство, бих казала, което личи и по завоюваните награди от фестивали тук, в България, на местна почва, Шопски Нанис, фестивала Запаз в село Петърч, както и на места в България и извън България. Редовни участници сме в фестивала Нишавски хоровод в Димитровград, Република Сръбска. Били сме на фестивал в село Читлук в Сокобаня. Участвали са децата на фестивали в Приморско, Царево, село Паламарца, Свиленград, Вършеци, Хисария и на много други места. Освен тези школи, към читалището функционира фотографски клуб за любителите фотографии. Имаме клуб Айкидо. Тук се провежда един от малкото фестивали на бойните изкуства, който често е с подкрепата на японското посолство. Фестивалът се казва Кацу Джинкен. За съжаление, през изминалата 2020 година не можа, поради обяснени причини, не можаха да се случат традиционните фестивали. Парада на детската забавна песен, който ежегодно също се провеждаше. Дядовете добре ви без снахи, прати ги дядо добре да джанат. Дядовите добре ви пет снахи, прати ги дядо добри да женат. Жълто ми просо край пътя на кръстопътя. Жълто ми просо край пътя на кръстопътя. Ай ги диги, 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 ди дядовите добре ви пет снахи. Ай ги диги, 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 дите били много работа. Имаме детска балетна школа, фейри денс, приложни изкуства, клуб родолюбие работи от няколко години. Напоследък много усърдно проучваме историята на училищата на територията на община Костинброд с амбициозната задача в някакъв прекрасен момент да успеем да издадем книга за развитието на образованието в общината. Диги, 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 дите били много работни. Библиотеката ни също има с какво да се похвали. Най-голямата е в града. Всяка година печелим проекти и средства да обогатяваме непрекъснато библиотечния фонд, който наброява повече от 35 000 библиотечни единици. Тук се провеждат срещи с поети и писатели и силно се надявам чрезвичайните обстоятелства, пандемичната обстановка, скоро да я забравим, така че да можем да се върнем към нормалното функциониране и да бъдем все по-полезни на желаещите и на нуждите културни на жителите на община Костинброд. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време. Стойно ми, мой мо, стойно ми, мой мо, ме, крабнала